Здравейте! Вие сте с поредния епизод на нашето предаване за имотите с Антони Константин. Вчера, докато си говорихме с колегата каква тема да обсъждаме, възникна така един разговор между нас и решихме, че би бил подходящ като тема на предаването. Става въпрос за имоти, които са с някакви специфични недостатъци, специфични характеристики. И искаме да обсъдим този въпрос, какво е важно да се знае, кога е нужно да се намалява цена, кога не е нужно, как се продават такива имоти и така нататък. Да, и ще обсъдим кои са всъщност тези недостатъци, защото за много хора недостатък е едно, за други е различно, нали, да кажем в най-общия смисъл. Тук се сещам даже нещо интересно, нали, една от най-известните архитектурни сгради в света, къщата на водопада, която е на Франк Лойд Райт. Всъщност, представете си какъв недостатък има от този парцел, през него има река и водопад, нали? Той прави от това една от най-известните сгради в света. Имаше къща, която беше построена наобратно с покрива. Да, това вече не стандартно. Да. Но може да обсъдим кои са имотите, кои са недостатъците които влизат в категорията недостатък със сигурност, като да речем да имате апартамент на 6-ти, 7-ми или не дай си Боже по-висок етаж и да нямате асансьор. Нали, това е със сигурност един недостатък, който е абсолютно безспорен, но пък ако сте млад човек на 20 плюс години и планирате да живеете до към 60 в този имот, нали, може за вас да не е проблем да се катерите по стълбите, но в последствие, ако решите да продадете имота, категорично. Да. Аз си спомням даже преди години с един чужденец, някъде беше от скандинавските страни, той казва, за нас ставаше въпрос, той казва, чудесно, тъмън ще спортувам, нали? Да, за здраве, за здраве. Без да искам ще спортувам, без да поедам. Да се катери по стълбите. Всъщност аз в момента предлагам един имот, който е такъв, който е на доста добро място, в така идеалния център, или по-точно малко в периферията на топ центъра. Той е на Алабин, така в този край, който е към площад Македония. Апартаментът е много готин, с високи тавани 3,20, с големи помещения, с 3 изложения. Те са даже по един апартамент на етаж в тази сграда. Самият апартамент е страхотен. Аз го виждах даже много подходящ за Airbnb, защото има възможност да се направи или там за такива нощувки, независимо дали по този начин, защото може да се направи всяка стая да си има отделна баня с тоалетна. Аз като съм ходил в чужбина, в така най-централните части, обикновено нещата, в които съм спял, нали, съм ползвал като хотел, са точно направени такъв тип имоти. Но тук имаме големия недостатък, за който споменахме, висок етаж, който е последен. Това според някой също е недостатък. Старите сгради имат тавани обаче отгоре. И са 4 етажа, като имате в предвид, че височините са 3,20, това прави самото качване доста по-голямо. Партер, първи, втори, трети, четвърти, т.е. 5 нива, нали, ако от кадастрална гледна точка огледаме, в кадастъра са по нива. И нали, това ограничава до много голяма степен клиентите, които биха купили такъв имот. Моето мнение, нали, което така бих посъветвал всеки собственик, ние трябва да направим едно хубаво изследване на какво се предлага на пазара в момента и ние да сме мъничко под така най-ниската цена на подобни имоти. И тъй като самата клиентела ни е много ограничена, би трябвало да дойде ли някой с сериозно намерение, нали, да покаже, да сме склонни, нали, на някакви отстъпки, разбира се, ако не са някакви безобразни отстъпките, които той иска. А колко квадрата е апартамент? 120. 120 е... Значи аз с удоволствие бих живял в такъв апартамент. Така има една аристократичност, която въобще не може да се види в новите сгради. Нали, те самите високи тавани създават това портали, така високи врати, съвсем друго. И предимствата на сграда, която е на Алабин, близо до Витошка, до площад Македония,
е най-вече местоположението. Там много нови сгради няма, т.е. сградния фонд като цяло е по-стар, така че локацията тук е основно предимство, според мен. Да. Разбира се, по-добри локации са пресечките на Витошка. Аз супер много харесвам Любен Каравелов. Любен Каравелов е супер. Тя е топ център, изключително тиха, защото е еднопосочна и от двете страни се дублира от големи булеварди. Освен това е по-широка от всичките малки такива преки в центъра и създава повече светлина, по-голямо отстояние. Там преди години продах един 4-стаен апартамент. Аз мисля, че може следващите 5 години да не излезе такъв и предишните 5 да не е имало такъв. Което пък той беше без никакви недостатъци. Етажът му беше хубав и всичко, нали, за ремонт беше, но даже тогава го предлагах на така мои близки с по-големи възможности, които казвах, това не е имот за изпускане, беше си на цената. Това бяха по-други цените, нали, по-ниски. Беше си на цената, но никой не реагира от моите познати. Рядко излиза, да, Любен Каравелов е много хубава уличка, позиционирана на много хубаво място. Аз лично там много рядко ми се отдава възможност въобще да видя някакъв имот на пазара. Бил съм от страната на купувача, веднъж съм влизал да видя имот, който се предлага там, просто предлагането е оскъдно, то може изобщо да не излезе с години там. Да, пък ако търсиш 4 стаен, примерно. Тогава съвсем да се ограничава. Даже май съм гледал само на първия етаж един имот и това е. Сещам се сега, като говорим за високите етажи без асансьор, имахме на Васил Левски, точно срещу турското посолство, ама беше висок. 6 или 7 или беше, вече съм забрал, но си беше сериозно качване. И тогава... Пак ли е бил последен? Последен беше, под тавани. И тогава успяхме да го продадеме с така доста дълго време го рекламирахме. Тогава един 300 апартамент там строеше 120 000 евро, ние го продавахме за 80. Което показва, нали... Коя година го продал? Не, ще кажа нещо, което не си спомням добре. 80 но, какво да ти кажа, 120 000 евро бяха 300-ните преди миналата криза, сигурно бяха някъде там. Да, сега вече панелни гарсониери приближават крайните квартали. Тухлен 300. Да. Как се променят нещата. Да, някой, ако е знал на практика, това е добра инвестиция, но всъщност твърде дългосрочна. Нали? То 20 години ти е голяма част от живота. Твърде голям хоризонт. Ние също сме имали специфичен имот, обаче на Иван Асен. Петия етаж, мисля, че беше без асансьор, сега не помня партера как се броеше, но достатъчно висок етаж за да си го купиш при липсата на асансьор. И естествено го купиха млади хора, защото за тях не беше никакъв проблем движението по стълбите, в същото време местоположението и гледката от апартамента. Апартамента има една висока гледка с около метър и нещо над съседните сгради, строителство от около 2000-та година, а в района има по-стари сгради, които са и малко по-ниски и се отваряше много хубава гледка към Борисовата градина и всъщност терасата е това, което продаде апартамента, защото лятото на тази тераса тя е доста големичка беше. И това продаде апартамента, но желаящите всъщност бяха само няколко човека. И всички други се отказаха заради това, нали, то още преди да дойдат на оглед е ясно, нали, то се рекламира с ясната идея, че няма асансьор, никой не идва на място да се изненадва, че няма. Те знаят, но все пак, нали, искат да видят, като се качат по стълбите, какво е положението. Не можа да ги грабне, само един кандидат имаше и той го купи. И всичко се разви в рамките на месец, мисля. Нали, този въпрос е така доста интересен, ако държавата направи някакви стъпки да може в такива сгради да се слагат асансьори. То е свързано с това в чужбина съм го виждал, но то е свързано с това, че трябва върху общинска земя да се отстъпи право на строеж и така нататък. И става с разрешение за строеж, за ползване и то ще става като отделна сграда. Да, но собственика на земята трябва да ти отстъпи право на строеж. Или държавата, или гражданите, които са. Освен това, ако, нали, параметрите, които дава регулацията, са изпълнени, там трябва някакво допълнително
по някакъв начин, с някаква допълнителна наредба. Със сигурност с наредба на лист решение от държавата, иначе някъде стане, но да, има такива решения. Аз съм виждал сгради, в които сега е поставен асансьор, но те просто самата стълбищна клетка го е позволявала, нали, обикновено има по-голям отвор. Ако има място, но то може и отвън, нали, до сградата също е вариант. Трябва отстъпено право на строеж от собствениците на земята. И говорейки за тия неща, може би може да преминем и така и към малко по-малките недостатъци, които масово на пазара обаждат се и казват без първи и последен етаж. Да, категорично ги отмятаме. Да. Лично аз имам на времето една сделка в младост. Имахме страхотен апартамент. На по-ниска цена, в перфектно състояние, всичко окей, панелче беше, тристайно. През това време с едни хора обикаляме, без първи и последен. Брокерката тогава вика, добре, че ключа беше в мене. Минахме по крибок, викаме, елате и ви го покажа. Така сме тук. Да, нищо не ми пречеше, отделите 15 минутки и го купиха. В край на краищата ти купуваш един имот много по-евтино, много повече отговаря на изискванията ти. Тук има едно нещо, което не се коментира, между другото, за последните етажи. Аз живея на последен етаж и за мен това не е недостатък, защото не ми тропа никой отгоре, нали, така. Имам по-хубава гледка и така нататък. За мен основният недостатък, който не се споменава на първите и последните етажи, той е много проявен при панелите. Последният етаж е по-топъл. Лятото е винаги по-топло, с няколко градуса, да. И зимата е по-студено. Айде, студеното по-лесно се решава, докато топлото така... Лятото без климатици, да. На последния етаж, трудна работа. Сега има и някакви моменти с влизане на гълъби в панелките, но вече това има решение там, като сложиш мрежички на тия малките отгоре на таванските, има решение, но аз съм продавал апартамент в панелен блок на последен етаж, който много дълги години не го бяха ползвали, бяха няколко наследника, не са могли да се разберат и в крайна сметка в един момент са разбрали как да си разделят парите и че, нали, единия иска да купи дела на другия не иска да му продаде и в крайна сметка най-справедливото решение в тия случаи е да продадеш. Възложиха ни на нас продажбата, дадаха ни ключовете, не бяха от София хората и това, което заварихме в апартамента, беше много лошо състоянието и един от проблемите беше, че гълъби бяха влезнали там през разни шахти, тавански имаше, после не са могли да излезат, съответно са умрели, мирише ужасяващо, трябваше да вкарваме хора да ги вадат, да почистват, доста трудно беше, но за всичко това има решение, просто то се е стигнало до там, защото никой не го е ползвал. И това помогна пък естествено на новите купувачи да го придобият на добра цена. Това беше мисля, че в Люлин четвърта част, един от най-крайните блокове, максимално близо до околовръстното и цената беше за 300 нещо от сорта на 40 и няколко хиляди евро, което... Но по друго време. Да, в друго време. От гледна точка на времето, нали, те сега вече апартамента им струва тройно повече. Да не кажем четворно, но за всичко има решение, просто почисти се, оттам насетне се затварят с едни мрежички или пък изобщо се затваря подхода към таванските помещения, едни малки отвори на панелите отгоре, където влизат гълъби. Така че това нещо се решава и както казваш, ти пък няма кой да ти тропа. А пък предимството на хората, пък, които са на първия етаж, че примерно ако сте семейство с малки деца, които много скачат и тропат, вие пък тропайки на никой не пречите, защото ако имате малки деца и те много скачат и сте на етаж различен от първия, е възможно да имате конфликт с съседите. Нормално, така че има си предимства, има си недостатъци. За първите етажи битува така едно остана от 90-те години, че е по-опасно, че е по-лесно да влязат вътре. Моите впечатления са, че в момента влизат навсякъде. Стига да са мотивирани. Да, стига да са мотивирани и решението СОТ е 99%
няколко процента решения, нали? Разбира се, да, Да, едно време навсякъде решетки по първите и по вторите етажи, но след това имаше случаи, в които пък крадците по решетките се качват дори на третия етаж и лятото, като ти е отворен прозорец или терасата, пък и да не е отворен, те влизат оттам. Имат всякакви техники, с които могат да си отворят която и да е ключалка, така че по-скоро не зависи от етажа, от това какво държите вътре като ценности, защото те ако са мотивирани, ще влезат навсякъде. Те обират дори трезорите в банките, ако имат мотивация. Един вид първи етаж, ако човек се чувства добре, нали, не е чак толкова голям недостатък. Да. За мен първият етаж е недостатък, много голям недостатък, ако гледа непосредствено към много натоварено кръстовище. Или булевард, или улица и сравнително близо до прозорците. Ако изцяло апартамента гледа към улица и улицата е много натоварена, това означава страшно много прах, нали, в големите градове, мръсотия и шум, за което вече решение е много трудно. Не трябва да не си отваряш прозорците, но същия апартамент, който гледа към вътрешен двор или към градинка, разликата от земята до небето. И едното е първият етаж и другото, но гледайки към булеварда, дори да си на третия етаж, пак има голям проблем. Така че за мен по-скоро това е проблем, нали, ако гледаш към... За първите етажи сега последните години, нали, излезе тази мода, защото ги продадаха трудно, но започнаха да правят едни градинки, и за кварталите. Да, които са идеална част от общия парцел, имат идеална част, която е обособена като собствено дворче. Някои казват, че го харесват, ама не съм сигурен дали не го харесват заради по-ниската цена. Да, спорно е. Пак, нали, всичко наистина зависи. Защото за мен е да седиш в двор под 6-етажна сграда, с балкони и прозорци отгоре, но пак, няма да се чувствам. Пак зависи изложението какво е, защото ако ти е северно изложението и нямаш слънце и отгоре имаш, дето казваш, 6 етажа, едно, ако пък е южно, нали, поне да имаш слънце. Така че да, малко е спорно. Да, тук може да споменем и една сделка с колегата направихме, ние става въпрос на 16-ти етаж ли бях? Да, която продавахме един апартамент на 16-ти етаж, той беше от страна на купувача, аз от страна на продавача. Това също е много сериозен недостатък. Има хора, които просто не могат да живеят на такъв етаж, не се чувстват добре. Да, аз съм един от тях, между другото. Да. В смисъл, мен ме е страх само като се приближа до прозореца от 9-10 етаж нагоре, автоматически някакси самия ми организъм ми изтърпват краката и не се чувствам комфортно и цял ден да седа няма да мога да свикна, така че вероятно и това е някакво средство на организма за самозащита, да се отдръпнеш от опасността. Даже като гледам по телевизията и по интернет такива хора, които върват по въжета или по ръба на разни блокове, само при гледката, дори да е създадена от изкуствен интелект, автоматично ме стресира и аз сменям канала, защото не ми е комфортно даже да го гледам. Какво става на живо. Именно това исках да кажа, че за теб независимо от цената не бих бил там. Аз живея на 8-ми етаж, нали? Не мога да кажа, че изпитвам къвто и да е страх, нали, на 16-ти етаж, но по-добре да не живея на 16-ти етаж. Тоест, тези разсъждения, нали, са и в много други хора и това е причината тези имоти да се продават много по-трудно. Аз го рекламирах, сигурно 5 месеца може и да направих. Но пък в чужбина, доколкото знам, колкото е по-висок етажа, толкова по-скъпо, нали, може би заради гледката, заради общото застрояване на около големите градове, не знам, но тук в България все още... Да, пентхаус на последния етаж. Това е друго, може би, да, зависи наистина от гледката. Достатъчно високо. Така е. Да, и... Между другото, в тази сграда имаше 2 асансьора, за които винаги се чакаше, така досадно се чакаше. Тя беше ЕПК, но иначе асансьорите са 3, просто единия не го бяха пуснали. Той не е пуснал точно както е построен сградата. Явно някога, нали, си имаше български държавен стандарт, по който тия неща се правиха така много... Смятаха се всичките тези неща, явно е бил предвиден с 3 асансьора. Искам да кажа, че аз пък изпитвах така, нямах комфорт в асансьорите, които изглеждаха допотопно, друсаха, тряскаха.
Да, но по отношение на асансьорите, сега като говорим за високите етажи и за асансьорите, аз съм обсъждал с асансьорни техници точно този момент, че всъщност от тях знам, че старите асансьори, въжетата, стоманените въжета, с които се придвижва кабинката на асансьора, се слагали на някакви много големи, сега не съм технически компетентен, но вкратце ви го обяснявам, на някакви много големи такива ролки. И колкото е по-голяма ролката, толкова по-малко му се налага на въжето да се огъва и да се трие, а новите асансьори ги правили с по-скъпи консумативи и с по-малки такива ролки. Съответно, живота на тези стоманени въжета, обратно на логиката, се оказва, че е много по-малък. И тези новите асансьори изисквали по-голяма поддръжка и по-честа и по-скъпа, отколкото старите. Нали, нормално е човек да си каже, от този асансьора на 100 години е по-добре по стълбите. Да, обаче там нещата са механично така направени, че всъщност риска се оказва, че изобщо не е голям. Ако се поддържа, разбира се. Въпросът е, че тези услуги с времето вероятно много ще поскъпнат. Такива съмненията на асансьорните фирми. Самите асансьорни фирми нямат достатъчно кадри, защото замислете се, познавате ли някой, който учи за асансьорен техник и въобще познавате ли асансьорен техник в днешно време, какви нови кадри се появяват и в един момент, когато собствениците на тези фирми се пенсионират във времето, защото ако нямат нови кадри, които да поемат фирмите, какво ще се случи с цените и въобще обслужването ще стане много трудно от един момент нататък. Според мен пазара ще си... Да, с нови асансьори, нали, хората ще събират пари, сега нормално е. Че ако има нужда от някакви специалисти, той самия пазар ще ги... Нали, вероятно, да, може да дойдат хора от чужбина, може да се сменят технологиите, всичко се случва. Тук така стигаме и до още една тема, говорейки за недостатъците, различните типове строителство. Общоприето е за най-лош тип строителство да са най-ниски цените на така наречения гредоред. Може би с 2-3 приказки, нали? Какво е гредореда? Гредореда обикновено са сгради, които са с тухлени стени. Те нямат стоманобетонна или железобетонна плоча. Имат греди, които са подредени върху носещата тухлен зид и оттам са изградени вече подовите настилки, най-често са дюшемета. Тези сгради са най-старите сгради. Първата сграда в София, строена, която е с стоманобетонна плоча, е 25-та година. 1925 година. Тоест всичко, което е преди това, очакваме, че е гредоред. Да. Какво е гредореда? Определено е морално остаряло, нали, като земетръсоустойчивост, като, нали, шумоизолация и така нататък. В България, в София по-точно, този тип строителство най-вече са сградите, които са около пазара, около женския пазар, което допринася така за лошия му имидж, защото, нали, тази част на центъра, която така е най-непрестижно да го нареча, едновременно е застроена с тези сгради. Но примерно, ако си говорим за някаква столица европейска, Лондон, Париж и така нататък, там в най-елитните места на центъра голям брой от сградите са точно с този тип строителство. Аз съм виждал на докторски паметник, между другото, един градоред. Ходихме там на времето с едни клиенти и преговаряме. Даже не се изпълням коя беше улицата, но съм влизал в сграда градоред на докторски паметник. В Яворов също има сграда и градоред, защото е стар квартал. Поради тази причина така още по-негативно мнение се е събрал към тези сгради. Друг е въпросът, че тези сгради са едни от най-красивите сгради в София. За съжаление не са, нали, реновирани. Много от тях са издържали времето, т.е. те са били устойчиви дори на бомбардировките от Втората световна война и на няколко земетресения, така че, нали, но в един момент стават наистина много стари. Реално говорим за над 100 годишни сгради вече. Не. Което като общи части, като поддръжка вече оттам се определя и като место хората, които живеят вътре, от тях ще зависи страшно много за живота и облика на тия сгради в бъдеще. Другият тип строителство, който така се приема по-лошо, нали, той е следващия по цени след градореда, са панелите. За панелите е много важно на колко години са. Те имат срок на годност.
удължаваха ги няколко пъти тия срокове на годност. Проблема е, че те имат едни носещи връзки, едни връзки между самите панели, които са част от носещата конструкция и те корозират. Има сгради, в които има дългогодишни течове и така нататък и там може тези връзки сериозно да са нарушени. Въпреки това, панелите си имат фенове, те дават възможност да живееш на хубаво място. Да, аз тук мога да направя една вметка. Хубаво място в като местоположение. да. Аз да направя една вметка и да си направя реклама. Между другото, ти трябва да покажеш книгата, която си написал за нашите зрители. Пък очаквайте до края на 2026 година от печат ще излезе моята книга, която е насочена към собствениците на тристайни панелни апартаменти. Книгата се казва "Как да продадеш тристаен панелен апартамент". Аз имам 21 годишна експертиза по темата и съм събрал най-доброто от моя опит и всички сделки, които съм правил с продажба, покупка на такива апартаменти и съм описал и ще има много бонуси в книгата, ще я видите. След няколко месеца ще бъде готова. Тя в момента е написана на 85% и ми остава още малко неща да довършвам, като просто ми идват нови и нови идеи, така че който има панелен апартамент и гледа това видео, очаквайте, ще има интересни неща в книгата. Говорейки за панелните жилища, нали, се сещам, има няколко блока, които се намират на страхотни места. Тук до нашия офис на Руски паметник има 2 панелни блока. Къде има тук панелни блока? Тук, по диагонал. Наистина ли? Да, ще ги покажа на Дамян Гроев, мисля, че е тази улица. Над Лидъл. Защото тук е този блока, който потъна, как се казваше? На Колонел. Да, на Колонел. Пред него. Пред него има ли панели? Има, да. Не съм обръщал внимание, но явно са само 2, както казваш. Тук с такова местоположение. Да. Ние сме на Руски паметник, да уточниме. Малко по-надолу води се Сердика, но той е на гърба на хубавото паркче, което направиха. Този блок в момента си има блока, който е на гърба на паркчето. Като си помислиш, е страхотно място за живеене. Да, там е супер. Пред тебе има парк, до тебе има спортна площадки, басейн. Почти широк център, може да кажем, че. Направо си е. Да, място е топ. Както рекламират Лозенец вече като център и Парадайс като център, направо не е широк център. И оттам и Кръстова вада и тя влиза вече в широк център. Също така има няколко панелни блока на Райко Жензифов, това е също медицинска академия. Района, който го наричат в сайтовете на медицинска академия. Той, между другото, се води Кривата река. Там има няколко панелни блока, също перфектно място за живеене. В Гоце Делчев в Стрелбище има на страхотни места в Иван Вазов. На Оборище, на края на Оборище има няколко панелни блока. Има с топ локации наистина, които според мен нищо не може да ги... Тоест, местоположението е ключово за решението за покупка на такъв имот и те в каквото и състояние да са, рано или късно, собствениците, които притежават имоти там, няма да ги оставят просто така. И ще инвестират в тях и те ще си останат конвертируема стока. Нали, говориме за няколкото местоположения, които изредихме. Нали, не говориме за масово за всички по крайните квартали. Пак е въпрос на време. Но да, панелните апартаменти винаги са и ще бъдат по-евтини, но вероятно във времето ножицата в цената между качественото и новото и старото и панелното ще става все по-голяма, защото за момента не забелязваме чак такава голяма разлика, но това е заради липсата на достатъчно много предлагане на качествено ново строителство, което във времето ще видим дали ще се промени от гледна точка на пък липсата на парцели. Нали, за жилищно строителство. Това е голям проблем. Според мен е посоката на развитие да се строят някакви квартали така в края на София с добра инфраструктура. Да. И това би било решение на транспортните проблеми, които са тук, защото града като се сгъстява навътре, няма как да става по-добре. Говореше се за на север, там където е Кремиковци, нали, там има инфраструктура, има всичко, но за момента нали, там има потенциал за буквално цели нови квартали. И говориме това от 20 години, но за момента равнинно метрото стига до Левски, сега ще стига. Да, има северна тангента, има нали, самия бивш завод Кремиковци, там има инфраструктура, асфалтови, булеварди, улици, всичко има, но явно въпрос на време.
постепенно, докато тук просто изчезнат. И другия вариант е да се заменят стари сгради за нови, нали, такива, които са неизползваеми, достатъчно стари да се бутат и ако парцел им е достатъчно голям, така че да могат да се направят подземни паркоместа, да се използва за нови сгради. Но не знам дали споменахме всички основни недостатъци. Говорихме за първия и последния етаж и за тези без асансьор. Но той има и други. И високите етажи. Да, има и високи етажи. Има такива, които са с нестандартни размери на стаите, с лоши изложения, само северно. Има такива имоти, които... Ателиетата, да. Значи това за ателиетата е един въпрос, който много често го срещаме. Когато един имот е по предназначение ателие, има известни ограничения, има и доста слухове по темата и това го прави доста по-трудно продаваемо. Да. Направо си има сериозни страхове по темата, а то, нали, зависи и от общината, зависи и точно как е описано в нотариалния акт. Дали ателие е за творческа дейност, дали е... В някои общини позволява да си направиш адресна регистрация, ако имаш ателие, в други общини не позволява. Въобще доста субективни фактори и повечето хора, като се зачитат, са по-склонни да задраскат, нали, момента с покупката на ателие и затова те стават пък, ако вие притежавате такъв имот, става малко предизвикателно да го продадете, освен ако той пък няма някакви пък много хубави предимства, като местоположение, изложение. Тук може би е добре да споменем всъщност защо едно нещо ателие не е апартамент. Да. Това е останало от още социализма, въобще това като вид тип имот. Когато чуваме ателие, си представяме някакво романтично жилище на последния етаж. Да, за художници, за творческа дейност, така. Да, причината едно нещо да е ателие, да не е жилище, е, че то не отговаря на някои от изискванията, които са според Закона за устройство на територията установени. Примерно, изискванията са доста, но примерно няма хубаво изложение, изцяло на север. Да, изцяло на север. Няма сега последните години, от 2000-та година, трябва да има паркомясто или гараж. Да. Височина на таваните също. Да, височина на таваните. Тоест, ако то не отговаря на някои от тези изисквания, то не може да бъде узаконено като жилище и затова строител е направил ателие, нали, за да може да си го продаде него все пак като някакъв имот. Даже има и не толкова добри практики в съвременното строителство по отношение на ателиета, поне за мен. Сега няма да казваме кой е инвеститора, но един от най-големите и най-известните в България инвеститори започна да строи някакви гигантски блокове, които изглеждат на старите ЕПК-та примерно по 15-20 етажа под формата на буквата П, за които самия парцел не позволява достатъчно паркоместа да се направят подземни или пък позволява, но тъй като те са много скъпи, подземното строителство е много по-скъпо от надземното, по ред причини, и те, за да могат да ги продадат, не ги правят жилища, а ги правят ателиета. И след като за ателие не е необходимо да имаш паркомясто към него, изведнъж става, нали, от гледна точка на купувача един вид става по-евтино за него, но пък инвеститора разчита на доброто име, което е наложил през годините си, и самото име, че имот се продава от името на този инвеститор, е гаранция веднага за качество и за сигурност, и всъщност успяват да ги разпродадат. И те са открили тази малка вратичка и се възползват. Аз не съм окей с това нещо, защото всъщност един асансьор, едни дълги коридори и всъщност в час пик става проблем. Нали? Чакаш дълго време асансьор, много хора на едно място. Аз не приветствам. Тоест, това, че е луксозно и че е на доказан инвеститор, съвсем не означава, че качеството на живот, което ще имате, придобивайки такъв имот, ви е гарантирано. Напротив, по-малката сграда дава по-добро качество на живота, нали, както и къщата, но вече не говорим за къщи. Да. Други недостатъци? Какви може да... Но може би това е за друго предаване. Там за парцели може да говорим, за парцели извън регулация, има някакви безобразия в интернет, като гледаш, като цели. В интернет има всичко.
търговски обекти, които не са на топ места, но това може би трябва да го стане с друго предаване. Да, а вие ако имате имот, който има сериозен недостатък или ако вие си мислите, че има сериозен недостатък, може да няма, напишете в коментар, ако сте минали през такъв процес по продажба или пък ви предстои, напишете в коментар под видеото кое би било интересно за вас, да знаем какво съдържание да създаваме, защото ние малко или много сме професионално изкривени, след като толкова години сме в бранша и искаме все пак да видим, да чуем и вашето мнение. Да, мисля, че поизчерпахме темата. До нови срещи!